Сега, мали хора, ще ви изнеса една лекция днеска. Искам да правите като мен. Когато някой нищожество го обижда, не му ставайте длъжни. Обидете го и ви. Когато буклука е буклук, кажете му, че е буклук. Когато е мърша, кажете му, че е мърша. Както ще направя сега в момента. Защото в последните видеа, особено там за Митю, поне ги пусках в Patreon, доста време бях много либерален и много демократичен към мършите, които ме плюят. В канала ми. В къщата ми, защото са от дома. Има наричат измамник и мутра. И Митю, мутра и аз съм мутра, всички са мутри. Как съм мамил хората, какво съм правил? Абе, вие нищожества, ако аз съм измамник, тези хора, дето сега ще ви покая на част от тях. Вие да ми кажете, те какви са? И аз през цялото време, през всичките видеа, се боря с тая простотия, да науча вас, младите хора и другите лумпени, дето са с промити мозъци, да мислите. Да ме предпази от измамниците, да ме предпази от буклуците. А те наричат мен измамник. Нищожествата. Най-вероятно са от някои от тези сплатени тук, където сега ще им кажа именцата. Има едно момченце, ако аз съм измамник, Юли Тонкин се казва, един мотиватор някакъв. Защото моите 6 евро, аз ще ви ги сметна и 6 евро, колко вземам от тях. Моите 6 евро, на моите и на Веско, се ви бъркат в газа. Което може да ми дадеш, може да не ми дадеш. И аз нищо лошо не правя. Юли Тонкин, това момченце, мотиваторчето, за 5-минутна бърза мотивация, не знам там за колко месеца, с по едно клипче 5-минутно, как ще ти оправя живота, как ще научи на бизнес за 5 минути, как там в годината, там не какво си, не ги знам. Той Веско ще ги извади. 500 така. 500 така. За лична мотивация. Един час. Или час и нещо. Много ще те мотивира да станеш като Рокфелер и като Ротшилд. 1200 лева. 1200 лева с ДДС. За някакви си 3 месеца, по 2 срещи на месеца, 6 срещи, 3600 лева. Мале, ма той е мотиватор, бе. Той не е измамник. Аз съм измамника. И какво ще мотивира този, че ми е много интересно? Аз ще кажа какво ще мотивира. Ще вземе парите и пак същия тиканик си. Още по-голям даже. Другата най-известната в социалните мрежи, Кобилкина, бе. Кобилкина. 400 лева консултацията. Нашата. Да. 400 лева да се консултира. Ти кай добър ден. И какво ще консултира тъз, бе? Ще та фане за чепа и ще го натика на оная между той или какво ще стане? Нищо. Хотели пълни. С тиквеници. Тя е измамник. И то не съм аз. Другата, моята фаворитка, доктор Емилова. Та за 3 дена уикенд, там на чачи и на сдиш гладен, 4-500 лева. Забравяй те. Нали? Зависи къде. Другите тарифите, таксите ги изкрила. Но по-рано бяха 2000 лева да те държи гладен за 20 дена. Под предбокче ще оправи. Тези хора да се сипат и психически, и физически, и финансово. Но те не са, бе. Те ги канят по телевизии. Те са големите такива праведници. И всички шапшали и вярват. А аз, че ви казвам, сте тиквеници, като ходите при тез, аз съм измамника. Така ли, бе? А те са спиларите, знаеш какво се оказаха? Те са хиляди, бе. Хиляди, Веско не мога да ги извади. Джуклички 350 лева, филърчи 700 лева. Зависи, има там нагоре-надолу. Ако трябва да направят целия, 3-4 хиляди да те направят задник. Децата ви да направят задник. Вас да направят задници. Ма те не са, бе. Те ги дават по телевизията, участват в състезания. Хората карат яхти, карат хеликоптери. Имат вили, имат къщи. Аз с моите 6 евро нищожества съм бил измамник. И ще ви смета едно нещо, да спите спокойно. Нещастни мършички. От тези 6 евро, 1 евро има евротакса. 2 евро взема Петриана. И когато имаш, от всякъде като имаш дейност, аз нищо съм тировалита, имам и други дейности, ако имаш 50 000 лева оборот годишен, има 20% ДДС и 10% плосък данък. И знаете ли кой излиза? 5,50 лева. Вземе дваната с Веско. Страшните пари, бе. Ние сме страшни измамници. Аз на всеки ден давам по 20-30 лева за нафта, бе, говеца. Те са 700-800 лева. Минимум. Офиси, компютри, всичко то струва пари. Той ми се едно да ми смята мършата моите 6 евро. Не са 6 евро, 2,80 са. Спи спокойно сега. Буклук.
И те 6 евро в Patreon, те не са 6 евро, аз ви казах 2,80, като платим всичко. Има над 50 видеа, които никъде не сме пускали. И са само за тези хора в Patreon. Всеки месец им правим по един лайв. Оня един лайв беше 2 часа и половина, като отговарям почти на всички въпроси, на всички, които са зададени, защото те там не са много хора. Друго, аз сега ще направя, обаждам се на постоянно на всички, които си оставят телефоните, им се обаждам. Безплатно. Консултацията. За тези 6 евро, дето са платили хората, аз им се обаждам, говоря с тях по няколко пъти даже, без да ми плащат нищо. А не да ми засичат 5 минути, като на проститутка. 30 минути чука. Излизай или плащай. Не, за час, за 2, не бе. Колкото искат, толкова сборя хората с тях. И дори от YouTube, без да се от Patreon съм се обаждал. Безплатни консултации. И то не е консултация, а си лапим. Аз не съм... те всички сега са професори, доценти, аз съм киробреки от улицата от народа. Тя от народа, не му казвам, от улицата. Че всички слагат народа. И съм решил младите хора, които искат аз в Patreon, като влезеш, когато искат да се свържиш с мен, оставиш телефон, по Viber ли ще бъде, как ще бъде, на живо ли по телефони, аз ще ви се обаждам. Оставя се телефона и аз ще се обаждам. Ако искаш на живо, може да си говорим. Ако искате, може да се верите там, у нея момчета, дете в Хасково, тренете в залата, обадете се, оставете телефона. Аз това ще направя от сега нататък. Аз го правя. Но вие да знаете, млади хора, ако искате, срещу многото 6 евро, ако сте Patreon, не може да се свържите с мен, аз ще ви се обадя задължително. Няма някой дете не съм му се обадил. Да го знаете. На всички в Patreon съм се обадил. На един-двама имам, а не се звъним, не мога да ги улуча. Защото не имаме работа. А не, примерно за толкова минути, 1200 лева. Не, 6 евро, с видеята, с лап с байкиро. Измамници, другите, най-големите измамници сега в момента са дъскалята и родителите. Мали хора, отварят си ушите, на вас говоря, ви да се научите. Те ступени, те са измамници, не е киробрека. Защо са измамници учителите? Защо? Защото училищата ги ползват за набиране на балъци, така наречени ученици. Не им преподават в училище, за да могат карат частни урочета. Най-ефтиното е 20 лева. На урочи 20 лева, бе! Не 6 евро на месец, 20 лева на урочи. Като те изпраскат, то няма толкова. Математика, английски, защото те английски трябва да учат. Те български не знаят, но то ходи на английски, бе. То ходи на английски. Всичките. Хората, измамници, ама от измамник нагоре. Не преподават в училище, пердашат си. Защо и другите учители вече сте измамници и ви? Защото аз като да говоря с директорката, ината няма да я кажа. Той викам, добре бе, директорке, ти не знаеш ли, че децата са функционално неграмотни? Какво значи? Знам. Функционално неграмотни, да приведа на неграмотни, значи, че не разбира нищо, кому говориш на български. Не на английски, бе. То чете и не разбира. Не разбира. Не маймуна. Не знам кой. Всички мълчите и всички го знаете. Викам, ти не знаеш ли, викам, че от 1 до 4 клас не трябва да ходят толкова часове, защото нищо не мога да запомня. Трябва да ходят по 3-4 часа, както се ходиш през соца. Какво значи? Знам. Не знам. А що го правите? Що не кажете? Знаеш ли, че имат наркотици за дусат всичките? За ординатацията им половата да прикавам. Знаете ли? И всички дъскаля знаете. И всички ти знаете. И си мълчите. Вие родители. С мълчанието си, като плащате на тези дъскаля, вместо да го питаш ти във втори клас, що да ходи на урок, на частен урок. За втори клас да платиш да науча детето ти 2, те че прави 4. Ти си измамник. Участваш в измамата. Ти мамиш детето си, че го учата нещо. И затваряте очите. Очи не виждате, защото така ви е по-лесно. Виждате ги са тъпи. Като му давате скъпи телефони, като не му се карате, като такова. Ви го мамите, че живота ще му е постоянно така. Като виждате, че нищо не правят в училище, че не тренират, че нямат физическо, че няма никакъв спорт, че няма нищо, викат си мъжете. И ви сте измамници. И ви мамите децата си. И ви ги мамите, бе, ви ги унищожавате. Не съм аз. Не съм аз. Напротив, аз съм единствения, дето се опитвам да ги спася. Те да се спасят сами. Не аз да му го дам. А да го науча да мисли. Да не е олигофрен. Да мисли то. Кой го прави това нещо? Учителите ли? Те пушат и съдусат, той правите на една страна. Вие, родители, всичко знаете. Всичко. Но са правите, че не знаете. За да ми се развали ръхът въка. Сега, има единици, може би. Дет виждат за какво става просто, но и те нищо не правят. Значи и ви участвате в измамата. Когато мълчиш, ти се съгласиш. И ти си съучастник.
В тая глупост, която става сега в момента. Аз не съм до тук. Кой е измамника? Аз не съм измамника. Дето съм единствения и първия, който плюе стероидите от преди 4 години. Всичките тези простоти са зависимости. И са по-трудно лечими от хероина. Той не може да спи, той пие самотворни. Говоря за тези най-назованите. Той не знае къде е човек. Изобщо не е полезен, за себе си не е полезен. Камо ли за работодателя си, камо ли за... Той човека не е полезен за себе си. Никой така като мен не го е казал истински. Знаете ли, че стотици млади хора съм отказал от тези стероиди? Без мотивираш ли там 400, 600, 1200 лева на час, бе? Не, от видята си. Знаете ли, че стотици млади хора съм отказал от наркотици? А хиляди от тази простотия, къщяха да се писат, като почнах да правя видеята, са ми писали и ми казват, добре, че ще бях подводил, ще я скачам от балкона, от коронавируса, че ще умрат. Когато ме кълнаха, когато ме плюха, когато кълнаха семейството ми, когато кълнаха внучето ми. Видяхте ли, че аз съм прав? Не съм аз измамник. С грешка сте. С грешка сте. И вие нищо може да сладят ма плюти. Има едно там ми написало, я вари на майна. Така ще пратя. Така ще пратя. В моя канал се съобразявате, като кажат за майка. Ясно ли ви за децата ми? Мене може да плюти. Но няма да плюти тях. При Киро Брека те чела ми не минават. Аз не съм компютърен съсел. Аз съм застанал с лицето си. Като застанеш ли те, тогава ще го критикуваш. Ко си направил? Много направих, бе. И много правя. И ще го правя. Аз се опитвам да извадя децата ви от лайната. По истинския начин. Не са сладки приказки, мотивираш, ще те мотивирам. Какво ще го мотивираш, бе? Да си мисля положително. Гледам гоня ден ми пратили този Стонкин на един, държи едно парче месо. Примерно. И му натиска ръката. Оп! Ние е дял, но не месото не е. Фаща краставица в едната ръка. Фани моята краставица, олигофрен. Тонкичето. Аз съм бил измамник. Мутра. Митю бил мутра. Аз съм бил мутра. Аз съм имал съм машинки. Бил съм лихвар. А що не станеш ти, бе? Дия там ма плюйте на тази тема. Излизай на улицата, знаеш колко е лесно. Излизаш на улицата, провикваш се, викаш, аз вече съм мутра и съм бандит и почват да ти дават ни пари. И ти ги раздават, и ти вариш и си страшен. Ма голяма работа си. То тъй се става мутра и бандит. То много лесно, бе. Като толкова лесно, що ли го направите ви, бе? Що ли раздайте пари, вземете от банката сега дава на ниска лихва, вземете и щегнете, въжете си и се направите ви на лихвари. Раздайте ги, да видите, да напечелите милиони, да видите как се печелят. Да видите лесно ли? Да си буклук. Станете ви, бе. Но вие сте с грешка, че Митю Лудия е мутра, че те пискат Митю, аз ли сме мутри. Сега ще обясня кои са мутрите, защото вие сте уникални олигофрени. Митю Лудия, ти бе нищожество, отец си плюл там и другите. Какво ти направи ти, бе? Аз какво съм ти направил? Нищо. Като не излезеш да се напреш между шамарите, караш си там на компютърчето със сълче и си караш работа. Но мутрите истинските, така наречените политици, и тебе от дупката ще те измъкнат със сел. И те ще те маскират, и те ще те занулят, и те ще оправят. Това е мутра. У вас да седиш и да те наебе. Те са мутрите, медиите, те са мутрите. Всеки ден да те смазват, всеки ден да те психясват, всеки ден да ти прикажат простоти, да ти убият децата, да покажат всичко наопаки. Това е диктатура, това са мутри, това са мафиоти. Не аз си Митю, бе. Мишко нищожна, дето си ми писал там. Защото ако не си ми в коловоза, какво да правите, аз не те бъда за жив. Така, те са всички унищожат. Политиченста затриха държавата. Да, медийките затриха държавата. Те с медийки. Де всеки ден, не знам по няма кой ще прави, трябва да измислят нещо ново. Те 80% само за той приказват. Да то унищожат. Говедо, там дет си ми писал, че съм бил аз мутра, Митю бил мутра, он е бил мутра. Не, с грешка си. С грешка си. Политици са мутрите, политиченцата, с костюмчетата. Всичките, до едно. Едно някак да не е буклук. И в къщата ти те напарва, да ти го нацепи, без да излизаш даже, по един или друг начин. Ясно ли ти, нищожество, кои са мутрите и мафиотите? Не е Лудия и аз. Да, защото ако не ми влезеш по лоза на Митю Лудия, само ще го чуеш. Пак тъй, и тебе, Мишко, дет чатиш там, и тебе ти го ще слагат. Те са мутри. И има едни сега деца много на мода, мутрите с белите пристилки. Докторчетата, 90% от тях, то добре, че има тези 10 читавите деца, що горе хора, дет помагат на хората. Другото 90% не мафиоти, не мутри, те удариха всичките от земята. Всичките. Това са мутри и мафиоти. Ясно ли ти?
Говедо с говеда. Там дет ма пуете, дет ма обиждате, дет ми прекарате простоти. Че аз съм бил извадника, че аз съм бил мутрата, Митьо бил мутра, он е бил. Не бе, с грешка си. Със страшна грешка сте. Некадърници. Млади хора, никога не дейте пуска аванта на нищожеството. Винаги му кажете, че е нищожество. Някой ми вика, не му обръща внимание. Не влизай в обяснителен режим. Абе, вие сте с грешка, бе. На никой не се обяснявам. Слагам го на място, където му е място на нищожество. Не може нещо никадърно, дет нищо не е направило. Ще ма плюе мене, ще ма критикува мене. Пари съм печелил. Бе, печели ги ти, бе. Ще пише нарочно. Не дейте се абонира. Единия вика, край, напускам. Загуби ма вече. Ти знаеш ли като ми написа от днеска, до вчера ма спечеля, от днеска ма загуби, 3 дена не спрях да хълцам да плача за тебе. Голяма рефрива. Да, там някой нищожество ми написало. Да изгуби ма. На си ми любовницата съм те изгубил. Какво да ти губя? Но в моя канал не. Никога не дейте пуска аванта да приведа млади хора. Никога! На говедото ще му кажеш, че е говедо. На буклука ще му кажеш в очите, че е буклук. Да си знай. Защото той е като трусъка, като плевела. Колкото по го оставиш, то толкова с по-пъпли. Не, на място ще му го оставиш. Чао.